Аз се казвам Боря, аз съм мама и общо взето имам нула време да върша нещата, които бих искала да върша. А, Бизнеси, начинания, собствените си лични интереси не мога почти да ги движа, защото си родих пиратка с крака, който иска да бъде активен и е активен във всеки един момент, в който е буден. Буквално като тостер на филийка. Момента, в който се събуди, пуф, изкача и е готов вече за приключения. Сигурна съм, че много могат а, много мами се чувстват така. И за мен лично AI даде огромната възможност изобщо да свършвам по някое нещо, вместо абсолютно да си казвам, че някой ден, когато тръгна на градина или нещо, когато се случи, има шанс и аз да си спомня какво беше, да постигам някакви неща, лични цели. И затова започнах една нощ през септември, попаднах на нещо, което ми промени траекторията. Нищо не знаех преди това, но ползвах AI за неща, които пишех, за имейли, за неща в изкуството си, защото съм творец и трябва да пишем една купчина информация за себе си всеки път, когато искаме да кандидатстваме за нещо. И това много ми помагаше. Първо пишах нещата и после ги пусках през Claude, което е алтернатива на ChatGPT, за да може така малко да го пипне, защото моят мами брейн не е същия като преди да стана мама и някои неща не ми работят много добре в главата, което е забавно за мъжа ми екстремно много. Винаги се забавлява, когато каже някоя тъпотия и не се усетя и го гледам от другата страна как ми се смее. Тъй, че хубаво, на някой му е забавно. А, Тъй, че днес ще ви покажа няколко неща. Момент да си намеря нещата няколко. А, Тъй, ето ни нас. Това тук е OBS, ако ви е интересно, така се стримва, поне аз така знам, че се стримва. Това е страницата, която ще ви пратя, когато свършим с нея, когато свършим с задачата. А, Тя съдържа всичко, което ни трябва. Общо взето идеята ми е около 40 минути да поговорим, за да ви представям някакви неща. Ако мога за 30 ще бъде супер. После да имам въпроси и отговори за кой каквото има да пита. И може би още 10 минути въпроси и отговори, защото те винаги остават много. Започваме директно, скачаме четирите теми, за които ще говорим сега, са състоянието на изкуствения интелект в момента и базови неща относно него. Също ще говорим за как да си направим втори мозък или клонинг. Това е другия вариант, но не ми харесва супер много да казвам клонинг, защото това е едно конкретно друго нещо. Също ще говорим за а, доходи чрез AI и за моето любимо нещо vibe coding. Моето ново любимо нещо vibe coding. То е много вълнуващо и нямам търпение да стигнем до там. Започваме с състоянието на изкуствения интелект в момента и ще ви покажа тази, тази презентация. Слагам си телефончето тук отстрани, за да може да виждам кой какво пише и ако мога да съм полезна с това. Тази презентация я направих с един изкуствен интелект инструмент, много ефективен и за него ще говорим после. Започваме с това да говорим защо ни трябва изкуствения интелект. Това, което общо взето смятам, че е необходимо да знаем за това е, че няма как да се избяга от факта, че изкуственият интелект започва да навлиза все повече, ще навлиза все повече, ще бъде в работните пространства, ще започват да го искат повече. Когато бях в бюрото по труда последно и споменах, че аз развивам своите AI умения. Ме, Жената ме погледна много отекчено, защото явно всеки втори казва същото нещо. Но факт е, че след не много време, когато си търсим работа или когато вече работим нещо, ще започне да има
разни задължителни обучения, как се ползва изкуствения интелект, какво се прави с него, какво може да се направи с него. Може би шефове ще се дразнят, че не успяват да направят нещо на време. И заради това аз мисля, дами, че ние трябва да сме подготвени, защото вече и без това сме малко назад в системата с така наречения maternity, как се казваше тази дума? Няма значение. На английски има един изказ, който изказва това как може да си бил CEO и супер напред преди да родиш и момента в който родиш, след това малко са такива, ще ви се обадим на интервюта за работа. Аз лично го изпитах това. Бях доста озадачена и разочарована, имайки предвид, че майките се научаваме на всичките възможни soft skills, които компаниите плащат милиони, за да може работниците им да имат, а ние ги научаваме на сила малко. Обаче после не можем да ги използваме, защото да ни дават много шансове. Така че аз викам ние да станем много напред в нещото, което всички ще искат и тогава няма да могат да ни откажат. Или по-скоро ще създадем за себе си някакъв свят, който не зависи от чужди работи, което е моята мечта, още откакто съм малка. Искам да имам собствен живот, да не отговарям пред никой, освен пред себе си, което понякога е най-лошия шеф, обаче предпочитам този шеф пред някой друг шеф. Но това съм аз. Това, което виждаме в момента на презентацията е, че има две реалности, които съществува във всеки. По-голямата част от хората в момента са в ужаса, че AI ще им вземе работата, че матрицата и терминаторът се случват. Не можем да знаем дали матрицата и терминаторът няма да се случат. Това е, за съжаление, истината, но се надявам в момента да мислим по положителната страна, за да си мислим за магията на изкуствения интелект, защото той дава изключителна възможност да умножим усилията, които имаме. Ние, както знаете, майките имаме супер много mental load, мислим си за всичко, за всички, по 10 пъти минава се една постоянна програма, която ни натоварва нервните системи и психиката. Не всички, знам, че някои са много добре в нещата, както имат много помощ. Обикновено те, които са добре в нещата, имат много помощ, нали, да си го кажем честно. Но тези, които нямаме помощ, е хубаво да си направим този кеф и да имаме тази помощ. Така, значи нещо, което е интересно да се сподели според мен, е, че всъщност има много проблеми в използването на изкуствен интелект. И искам да започна с това, преди да говорим колко магически неща можем да направим, за да видим колко много проблеми също може да има. Това, което виждате на екрана, е, че има 13,8 милиарда похарчени от компании през 2024 година. И 95% от тези проекти, които компаниите са стартирали, за да направят разлика за себе си и за бизнеса, също и заради FOMO. Типа на всички имат AI и ние трябва да имаме. 95% от случаите са провал, 61% с нулева печалба, т.е. са изкарали нула от това. Повечето хора, за половината почти се отказват от инициативите и има най-малко 5 милиарда загуби в цялата ситуация. Проблемът обаче не е в технологията, а в факта, че стратегията не се ползва правилно и хората не знаят как работят нещата все още, защото е толкова ново. Искам да започна най-важно, ако нищо друго не запомните от нищо, което говоря, защото аз доста говоря, е как да се запазим безопасност в целия този нов свят. Има няколко много дребни неща, които обаче правят голяма разлика. Първото нещо е да си измислим една безопасна дума с семейството си. Знаете и сте чували 100% за това, че изкуственият интелект може много бързо да запише гласа ти. Не знам откъде сте и къде стигам до вас, но тук имаше един номер, по който ни звъняха и ни казваха: здравейте, еди какво си, имаме специална оферта за вас, само потвърдете вие от София ли сте. Буквално им е необходимо ти да кажеш да, не, от София съм, не съм, вие какво правите, за да ви запишат гласа и да го ползват след това за кофти неща. И това се случва по-често, отколкото си мислим, с всякакъв вид близки.
И нещото, което специалистите твърдят, че помага най-много е със семейството да имаме една безопасна дума, която никъде не е записана, както и я няма записана на листче на хладилника, където можем без да искам да си направим селфи с нея и случайно да изтече от някъде. Просто всички много аналогово да си знаят тази дума и когато някой се обади от семейството с някакво питане за нещо да се направи, някой да се вземе от училище или да се дадат някакви пари или някакъв подпис някъде, трябва по някакъв начин да се пита за тази безопасна дума. Дали ще бъде директно или индиректно. И момента, в който изкуственият интелект не я знае, ви става ясно, затваряте телефона и сте на чисто. Поне един вид щит срещу нещата. Друго нещо, което е много важно за защита на потребителя е, когато използваме ChatGPT и подобни LLM системи, това са Large Language Models, големи езикови модели, е нужно да намерим къде са в опциите за изключване на модела за всички. Това, което ще направя сега е, ще отворя моят чат. Упс. Така, нещо, което сега е много хубаво да ви покажа и което е огромен проблем, който Google е потвърдил, че не може да контролира, защото твърде много се появява и няма достатъчно неща за него. И добре, че се случи, за да ви го кажа. Но когато напишеш ChatGPT в Google, първо ти изкачат много алтернативи. Те може да изглеждат точно като истинският ChatGPT, обаче не са. И има много хора, които плащат за премиум пакети в неща, които всъщност не са истински. Така че внимавайте, гледайте да използвате истинския чат GPT, ако ползвате него. Ето го, моят приятел. Какво правим, за да може да се защитим? Едно от първите неща е, тук отиваме долу, където ни е името, натискаме го и в Settings отиваме къде бяхме? Какво правихме първо? Каква съм мама. Какво правихме първо? Тъй, първо правим Data Control. Ето тук отиваме в Settings, Data Controls, Improve Model for Everyone. Това трябва да е off. Това значи, че вашите чатове няма да се пращат на някой друг, няма да се пращат да подобряват модела за другите, няма данните да изтичат от никъде, колкото е възможно. То просто автоматично казва, аз ще си ползвам информацията за себе си, благодаря и така. Второто нещо е ключът. Трябва да включим Multi-Factor Authentication. Знам, че е много досадно, обаче е важно. Супер добра идея е да си включим това. Всеки знае как се прави вече. Ако не знаете, пишете ми, ако случайно в някой момент правите тези неща, когато сте сами със себе си и се занимавате с това, имате какъвто и да е проблем и въпрос, просто използвайте моя имейл. Това си е този, който имате в имейлите си. И ще съм насреща и ще помогна, но това е хубаво да се включи, за да може да имате още едно ниво на защита в този шантав свят. Третото нещо е да видим Settings, App and Connectors и да проверим и да премахнем достъпа на нежелани приложения. Ето го Apps. Трябва да видим кои приложения кои приложения сме одобрили да използват нашите... Не, това не е това, което търся. Прощавайте. Да, това трябва да е. Наскоро промениха нещата отново и станаха малко по-различни работите. Буквално преди няколко дни сложиха personalization ето тук. Но няма значение, има го все още, нещата са тук. Но apps... Добре, ще ви пиша допълнително за това, къде точно се намира това. Може би просто от притеснение в момента не го виждам. Простете за това. Но идеята е да отидем в Apps and Connectors и да премахнем достъп до нежелани приложения. Защото знаете, че когато влизаме по разни сайтове, ни казва да одобрим разни
неща, да дадем съгласието си за разни работи и понякога може и да сме одобрили нещо, което не е било добра идея да одобряваме. Тъй, че това е доста важно. Златно правило, което не е свързано с изкуствения интелект по никакъв начин, обаче съм работила много години за MasterCard и знам, че това е екстра важно. Не си споделяйте датите за раждане. Не споделяйте датите за раждане за децата си. Когато раждате деца, не казвайте днес на 18 февруари 2023 се роди детето ми. А, много голяма част от измамите, особено банкови измами, стават, защото изтичат датите ни за раждане. Така, минаваме нататък. Нещо, което е много вълнуващо за мен да споделя, е естественият език. Това е когато говорим с машините на български, английски или на какъвто език знаем, вместо с код. В момента всичко се движи в тази посока. Това, което преди правихме общо взето, беше да пишем код, когато компютрите изглеждаха огромни и бяха само в зелено и черно или бяло или жълто. Тогава пишехме код, за да може да влезем. Спомням си, когато бях дете, имах много малък, много шантав компютър. Трябваше да напиша 2 страници код, който имах написан на тетрадка, за да може да стигна до игра с котенца. И за мен беше много готино и се чувствах като супер хакер. Но е факт, че от тогава сме се преместили много в ситуация, в която можем да говорим с машините си, да им казваме неща, за да може те да правят разни неща за нас. И това, което ще се движи напред бъдещето, което надали е толкова далеч, идеята е нашите устройства, вместо да ги държим и да работим с тях, компютрите и телефоните, те, извинете, те да станат интуитивни. Така наречените spatial computing, т.е. да са неща, които са около нас по някакъв начин, няма нужда да гледаме екрани и такива работи. Това е важно малко по-късно, за когато говорим за vibe coding. Нещо, което смятам, че е много централно и което отново е много голям плюс да се има като менталитет, когато се работи с изкуствения интелект, е да не падаме в капана на инструментите. Да използваме системи, а не инструменти. Това, което се случва в момента с изкуствения интелект, е малко като дивия див запад. Всеки ден излизат нови инструменти, старите инструменти, които не са работили, изведнъж получават супер масивен апгрейд, който помага за това те да са много по-напред, отколкото нещата, които сме ползвали до сега. И това, което се случва понякога е, можеш да изхарчиш месеци да научиш една платформа, само за да може да е, примерно, NADEN, което е платформа за автоматизация и агенти. Много, така, тя е техническа. Трябва да я разтъкаш, има едни купчета, които свързваш едно с друго и така нататък. Отнема доста време да си я научиш и да я разбереш в дълбочина. И наскоро, преди месеци нещо, излезе Anti-Gravity, което е Google версията на това, обаче вече прави нещата с естествен език. Тоест, вместо да правиш купчетата и да мислиш за разните работи, сега можеш да му кажеш, ами направи ми еди какво си. И така помислете как се чувства един човек, който е учил последната една година NADEN, да го научи супер добре, и изведнъж се появява инструмент, който е супер мега топ и прави всичкото това NADEN ненужно. Малко преувеличавам, нали, но всеки ден се случва това в света на изкуствения интелект. Така че това, което трябва ние да правим, за да сме успешни, трябва ние да имаме стратегия за това какво искаме да направим. И да не сме в капана на инструментите, като си казваме, аз трябва да ползвам това или другото, а да сме отворени за опцията да разберем какво е ново. И да го ползваме за целите си, което значи, че трябва да знаем какви са ни целите. Това е, което всъщност обясних. Малко бавно ми се сменят слайдовете и затова малко се забавям. Благодаря ви за търпението с мен, която не е правила такива презентации от известно време. Много е вълнуващо за мен, сигурно леко досадно
на моменти за вас, когато нещо не работи както трябва, обаче това е живота с техниката. Правилната стратегия се гради на базата на това кой си ти, какво искаш да постигнеш и какъв искаш да водиш, какъв живот искаш да водиш. Това как общо взето е базата на абсолютно всичко, независимо дали ще ползваш изкуствен интелект или стандартни инструменти, или ще копаеш двора си и ще гледаш кокошки. Това са общо взето въпросите, които трябва да знаем. Това също е по-важно за втория модул. Нещо, което е много яко и което не чувам достатъчно често да се говори за него, е, че ние сме The Ghost in the Machine. Ако сте гледали тази суперкултова анимация и филм, мисля, че после направиха, да си създадеш лично ДНК в изкуствения интелект, за което ще говорим в 2, изисква да познаваш себе си. Трябва да си смел да погледнеш към силните си, но и слабите си страни. Всичко, което ти знаеш и имаш достъп до него в себе си, като информация за себе си, е нещо, което можеш да запишеш в своето персонално ДНК и то да може да се умножи. Когато познаваш себе си, както с всичко, когато познаваш себе си, какви са ти слабите страни, когато имаш вътрешна яснота за това какво искаш и какво не искаш, на изкуствения интелект му става много лесно да ти дава отговорите. Също обаче е нужно, това, което е пипкавата работа, също е нужно да приемеш своите несигурности, да приемеш това, което не знаеш, да можеш да го посрещнеш и да не си как се казва, да не си високомерен относно това какво не знаеш. Това, дето аз знам, че нищо не знам, е горе-долу такова, но изкуственият интелект може да ти помогне да надградиш това, което знаеш, като ти задава правилни въпроси. И това е нещото, което трябва да се научим да правим с изкуствения интелект. Не да го питаме за отговори, а да търсим чрез него правилните въпроси. Това е, което прави разликата в цялата система. Ето сега пак чакаме да се пусне следващото. Така, паметта на матрицата. Това е друго нещо, което също трябва да имаме в предвид. Когато работим с ChatGPT или с която и да е LLM, е нужно да имаме предвид какво помни тази система за нас. И примера, който давам тук, който съм описала, е един от хората, които ме учеше на това, сподели, че задал въпрос за нещо и ChatGPT му дал информация, като все едно смятал, че има 3-годишно дете. И това, което... момчето няма 3-годишно дете. Няма никакво дете. Обаче това, което се е случило е, че той е писал сценарий за реклама с реплика "Имам 3-годишно дете" и така и така. И ChatGPT е запомнил за човека, че той има дете. Обаче човека няма. И защо това е важно? Защото ChatGPT след това започва да ти подава информация на базата на това, което си мисли, че знае. Тук сега ще погледнем отново моят приятел чат. Тук казва: редовно проверявайте какво ChatGPT е запаметил за вас, изтривайте всичко, което не е актуално или е било част от ролева игра сценарии, поддържайте си чисто ДНК-то, за да може да станат нещата както трябва. Сега ще ви покажа къде се вижда това. Пак отново отиваме в там, където ни е името при ChatGPT и отиваме в персонализация. Може и да е на български вашия ChatGPT, между другото, може да е и бял, може да са съвсем различни, може да няма нищо в него. Отиваме надолу и стигаме до memory, памет. Трябва, за да работи по начина, по който аз го ползвам, аз съм изключила това ChatGPT да помни неща за мен. Аз му казвам какво да помни, после ще ви кажа как, но аз отговарям за това какво знае, какво помни и така нататък. И така мога да съм сигурна, че няма да си измисли нещо без да иска да ме недоразбере както трябва. Това ми е изключено на мен. Също и Reference Record History също е изключено. Това е за да не чете от предишни чатове и от информация, които преди са били актуални. Съвсем възможно е да има тук по принцип
е възможно, ако сте ползвали ChatGPT за нещо, тук може би ще има написани неща, като например името ти, информация. Това, което можете да проверите дали работи, е да отворите тук и да видите какво пише за вас. Ако има неща, които не ви харесват или не са правилни, просто ги изтрийте. Ако искате всичко да изтриете, тук трите точици и Delete All Memories. Това е супер, изтриваме го и ние казваме какво се прави. Така че, ако сега дойдем на един нов чат и питаме как се казвам, би трябвало да не знае. Ето, за да мога да ти кажа името ти, трябва да имам достъп до запазената ти памет и ми казва къде да го променя. Аз имам изключително много работа свършена в ChatGPT, много проекти, всичко, което правя в момента е минало през изкуствения интелект, просто защото е като работник за мен. Аз не мога да не си позволя да имам една купчина работници, които са виртуални, поради каквато и да е причина, тъй като в момента не мога да си наема екип, нито имам време да правя някои неща и затова използвам толкова много изкуствен интелект. Но ето тук, ако питам в моето ДНК как се казвам, би трябвало да ми каже как се казвам. Казваш се Боря Шапшалова. Ето. Затова тук ще споделя и малко за това, но после всъщност ще говорим за това. Как се правят проекти, защо се правят проекти и тъй нататък. Да, имайте предвид за паметта, че е доста важно нещо. Следващото нещо, което исках да спомена. Ето, това е едно дълго тире, което сигурно сте виждали, че се появява когато някой работи с ChatGPT, се появява едно по-дълго тире. Аз лично супер много ги харесвам. Правят много красива визуална, много красиво разделение между нещата. Много ми харесва. Обаче, повечето компании, корпорации, шефове и така нататък, в момента в който видят дългото тире и знаят, че сте използвали изкуствен интелект по някакъв начин. Също и някои хора не харесват да го виждат, защото си казват: о, какво ти си писал, ти си попитал ChatGPT как да ми кажеш еди какво си, това не си честен, това не е честно, ала бала, нали, глупости. Аз харесвам Mdash, но ако искате да го няма, отваряте ChatGPT Settings и Custom Instructions. Я да видим дали съм си го качила тук. Не съм го, но общо взето ChatGPT Settings, Custom Instructions и добавяте команда Never include the M- in the answer. Или на български го напишете. Буквално за изкуствения интелект наистина няма значение на какъв език ще говорим. За него е сетая. И нещо, което исках да споделя за това е, че всъщност причината ChatGPT да ползва M- е защото се учи на книги и проучвания и дебели тежки изследвания, които хората пишат и са писали и са в библиотеки. И често M- се ползва, за да се демонстрира по определен начин нещо. И то е малко по-дълго от обикновеното тире като усещане. И реално ние го ползваме, хората го ползваме. Просто в момента така се е получило. Падат ми дрехите, извинявам се, малко явно съм отслабнала, ура. Така че за вас е избора дали искате да ползвате M- или не. Ето ви опция, ако не искате. Аз лично съм го махнала, въпреки че ми харесва, просто защото не искам да ме дискриминират заради това. Да видим какво имаме нататък. О, свършихме с първата част. Това е, което говорихме тук. Защита, семейни кодове, настройки за сигурност, изключително важно. Системи, стратегия базирана на живота, а не на инструментите. И същност, чисто дигитално ДНК и ясно себепознание. Това е краят на първата ни говоренка. Първият ни модул. Следващият модул